Отиваме към Тошко Йорданов от Има такъв народ, който вече е пред камерата ни в кулуарите. Господин Йорданов, здравейте, чувате ли ме? Здравейте, чувам ви. Чудесно. Връзката ни е добра, дано и тук казвам да устои до финала. Господин Йорданов, взимам повод от предходния ми разговор и да ви попитам, стягате ли се вече от Има такъв народ за европейските избори? Не знам какво означава въпроса ви, стягате ли се. Ми готвите ли се, обсъждате ли имена, кандидатури, това имам предвид. Всяка една партия е задължена да се подготвя за изборите, които идват, дори да е готова за избори, които ни очаква. Така че в този ред на мисля, ние сме наясно какво ще правим на изборите за Европарламент. Освен това, те са изключително важни и за България, и за Европа. Скоро не е имало толкова важни европейски избори, каквито ще бъдат тези. Продължете мисълта си, защото това е интересно и беше наистина фокуса на предишния ни разговор. Сякаш в България европейските избори винаги са минавали не с особени интереси, не с важност за избирателите. Защо е важен обаче този вод сега тук, 24-та за евроизборите? Може би за първи път в България, благодарение на кьопавото управление на ППДБ и цялата псевдолибералска догматика, която налагат, хората си дадоха сметка, че част от нещата се решават в Европейския съюз, в Европейския парламент, където България трябва да има представители, които достояват техните интереси. ППДБ доказаха нагледно как европейски директиви се налагат брутално в България, без дори да има такова европейско изискване. Примерно, излизането на свободния пазар на семействата на електроенергията има такова изискване, но няма срок. ППДБ се самонаведоха и сложиха сами срок. Така че хората, според мен, почнаха да знаят колко е важно там да имат представители, които първо да дават точната информация, второ да държат юздите на включително бързото правителство с заявяване на точните европейски решения и трето, отстояване на интересите на хората. Защото Европейската зелена сделка, искрено се надявам, след евроизборите тази година да бъде, как да се изразя, леко преразгледана. Защото вредите са повече от ползите. Тя няма икономическа логика по начина, по който се провежда. И това довежда до обедняване на огромна част от населението. В България, района в Стара Загора, всички, които работят в Мариците, ще го изпитат на гърба си. А същевременно това ще доведе до обогатяването на малък кръг псевдолиберали в България около ППДБ, които ще използват европейските средства уж за зелен преход, за да ги насочат към собствените си фирми. Ето това може да бъде прекратено директно в Европейския парламент. Само едно изречение ви моля, понеже казвате да има преразглеждане след избора на новите евродепутати на зелената сделка. Какво означава това? Отсрочка или... Означава това, което казах, преразглеждане. Трябва да се видят всички параметри, кое е реално, кое е нереално, кои срокове са полезни, кои не са. Какво изобщо трябва да се прави и трябва ли нещо да се прави, къде трябва да се разхлабят мерките. Защото е видно, че това, което се случва в момента, няма икономическа логика. Това води само до оскъпяване на електроенергията, въобще на енергоисточниците, отслабване икономически на Европейския съюз, което прави всички граждани по-бедни, не само българите, но и германците, испанците, французите, италианците. Това не е само наш проблем. Затова тези избори са важни за цяла Европа и страха в псевдолибералната клика в цяла Европа е видим в момента, защото знаят, че те си отиват. Или най-малкото ще бъдат поставени под контрол. Кога ще бъде готова вашата листа? Изобщо мислите ли за някакъв срок? Имате ли вече? Не законов, а да обявите, имам предвид, за медиите. Кои ще бъдат вашите лица? Ще обявим за медиите, когато преценим. В крайна сметка, една кампания, била тя за местни избори или парламентарни избори, си има, как да кажа, важни моменти, в които се съобщават неща. Има си стратегия. Ще обявим тогава, когато преценим. Добре. Но може да сте сигурни, че сме готови. Да, въпросът ми е в този контекст, защото със сигурност ще е необходимо време и хората да се запознаят с кандидатите, представители. Разбира се, но това е наша работа, парламент. Ние да ги представим достатъчно добре. Разбирах. А вие би трябвало, разбира се, като, как да кажа, като медия, да доставите тази информация на зрителите, а не да я селектирате. Ами, дано не съм права в усещането ми, че казвате, че селектираме информация. Оставям ви усещанията на вас, аз не ви се бъркам във вашите усещания. Защото не мисля, че селектираме. Ако селектирахме, имате такова усещане спрямо вас, нямаше да сте в ефира ни. Но нека да си говорим по ключовите въпроси. Вижте, медиите като цяло в България селектират много информацията. Добре. Включително и новините на Нова телевизия.
Това е ваше усещане и аз мога да ви го докажа на вас. Връщам ви да, посещане. Аз мога да ви го докажа с факти, когато пожелаете. Добре. Ще направя удоволствие. Знаете, мога да монтирам, мога да правя всичко в тази телевизия. В която и да е телевизия, мога да смонтирам паралелни репортажи, какво показвате, кой какво е казал в парламента, съотношението на минутите, акцентите. Нямате проблем с това. Пак казвам, господин Йорданов, абсолютно добронамерено в ефира сте. Ни, очевидно, не съм ви селектирала по неприятен начин и ви се дава трибуна толкова, колкото ще се даде след малко и на Любен Иванов, да съм коректно от ППДБ. Сега, кажете ми, наистина, тези размяна на реплики са излишни за нашите зрители и ви питам как мислите, какво ще се случи с тези кандидатури в Конституционния съд. Кандидатите за конституционни съди, така номинацията на Десислава Атанасова от ГЕРБ СДС, подкрепена от ППДБ и ДПС, също така провокира много полемики. Споделете вашата позиция. Вие нямате, между другото, номиниран. Ми нямаме, да, защото то е безсмислено някой човек да бъде изваждан при свирен матч. Ясно е, че Деся Атанасова и този Бела Зелков ще бъдат избрани, просто защото имаме сглобка. Ясно е, че и двамата не би трябвало да бъдат избрани, но това няма никакво значение. В тая държава, на този парламент и на тая сглобка, ни пука нито за хората, нито за държавата, нито за законите. Правят каквото си искат. Това са очевадни договорки пред очите на цялото общество. Хубавото в цялата гнусна ситуация е, че понеже става пред очите на хората, те ще се направят необходимите изводи. Извинявайте. И когато дойдат следващите избори, които и да са те, когато и да са те, те ще вземат друго решение и едва ли ще се остават да бъдат подведени по същия начин. Аз съм уверен, че на предишните избори всички са гласували за ПП да бъдат с ГЕРБ и да предлагат Деся Атанасова. Както съм сигурен, че и господавателите на ГЕРБ са гласували за ГЕРБ, за да може някакъв лобист на частните съдебни изпълнители от ПП да става конституционен съдия. Това последните две неща бяха ирония, нали? Уточнявам. По отношение на това, понеже казвате, че те ще бъдат избрани и ако мнозинството се е разбрало и най-вероятно ние виждаме и по вносителите на кандидатурата, например на госпожа Атанасова, че застават и ППДБ и ДПС, т.е. нейната кандидатура ще мине, ще се гласува на господин Белазелков също. А мисълта ми е, трябва ли да има отвод, когато се гледа пък жалбата на президента по отношение на конституционните промени. Това е също другата сюжетна линия, която се дискутира през последните дни. Доколкото знам, няма механизъм за отвод, но пък има морални правила и един съдия в такъв случай би могъл да се направи отвод. Най-малкото може да се разболее, ако не иска да се подлага на това унижение, защото, вижте сега, те променят и вкарват хора в Конституционния съд именно заради промените в Конституцията и заради референдума на Възраждане, който Народното събрание смачка, всъщност наруши закона. Трябваше вече да се провежда референдум. И тъй като решенията в Конституционния съд гледат да се подковат грешните противоконституционни решения с вкарване на политически лица в Конституционния съд, които да подкрепят престъпленията, които направих. Това е толкова е ясно, че дори не ми се коментира наистина. По-скоро ми иде да повърна от цялата тая наглост демонстративна, която гледам. Благодаря ви, господин Йорданов, за този разговор. След малко, между другото, ще попитам и Любен Иванов от ППДБ. Има едно известно разцепление, сякаш в тяхната формация. От Зелено движение призоваха своите колеги да, цитирам, останат верни на принципите, в името на които сме се обединили, като гласуват против тези две номинации. Да видим как ще действат от Продължаваме промяната и Демократична България, но ще проследим и гласуването в парламента. Благодаря ви още веднъж, успешен работен ден. Любен Иванов, уважаеми зрители, депутат от Продължаваме промяната Демократична България, веднага след новините. Останете с нас.